ако пак дойдете на власт. Отношенията ни бяха добросъседски, приятелски, на базата на взаимната изгода за двете страни. И такива трябва да бъдат между съседи. Така че нашата политика е била винаги с всички съседи, не само с Турция. С Сърби, с Румъния, с Гърция, с Македония. Да бъдем в добри отношения. Още повече, че ние сме моста тук, ние сме входа на трафика, на транспорта от Азия за Европа. И ЖП, и автомобилен, и всякакъв транспорт. Тези избори в секциите в Турция са повече, това тревожи ли? Секциите са толкова, колкото са по закон. Освен това, ние разчитаме да вдигаме нашата избирателна активност и броя на членовете и на хората, които и симпатизантите се гласуват за нас, аз не броя на другите партии гласоподаватели. Така че 5 октомври е хубава дата. Ние вече имаме хиляди български мюсюлмани, които са в нашата партия. И те също празнуват и техни близки също идват, така че сме за всички. Нямате намерение да блокирате границите? Ние имаме намерение да вдигаме стоко обмена между България и другите страни. Да има бизнес, да има пари за пенсии, за заплати. С блокади и с войни, видяхте докъде я докараха и в Косово, видяхте какво стана и в Босна, видяхте какво стана и в Киев, и в Украина. Ние искаме да бъде стабилна България и да имаме добри съседи. Казах си, че с ДПС няма как да направите коалиция. Ами друга алтернатива за сега. Мисля, поне под мен са такива. Първо имам много алтернативи. Алтернативите са преди всичко ние да се представяме много добре. Тогава това ще е вота на хората. ДПС, за съжаление, за тази една година и половина направиха доста лоши неща. Неща, които българския народ не ги одобри. И не че са етническа или партия, в която членуват повече мюсюлмани, е причина да не бъде желана от никоя българска партия за коалиция. А от това, че по времето на нейното управление те направиха неща, от които трябва да се оттърсят, трябва да ги премахнат, за да станат отново желани за партньори. В момента, заради политиката си през последната година, не са желани партньори от никой. Никой всичко просто. Бай Ахмет от Джебелско село, защото гласува за ГЕРБ? И защото на Бай Ахмет му доведохме вода. Направихме му пътища, отворихме му маказа, донесохме двойно повече пари за тютюна, правим инфраструктура. Какво повече? Така че за това ще гласува за нас. Защото при нас имаше пари за всички, имаше строителство, имаше успех. Западните медии твърдят, че Ердоган е крайен ислямист. Ердоган е човек, с който ние сме имали много приятелски и професионални отношения. И като премиер, и сега като президент. Преди няколко дена ми се обади да ми пожелава успех за изборите и имаме да правим общи проекти. Започне от Горна Арда, ЖП линията, магистрала Марица. Ние трябва да присъединяваме Европа към Азия и обратното, защото това носи пари. Носи пари за двете държави. Всеки тир е такса, всеки кораб е такса, всеки вагон е такса, която влиза в касата на държавата. Така че, надявам се и президента Ердоган да отчита реалностите и, повтарям, да имаме добро съседство. За изселниците ли? Първо, те трябва да настояват, ако гласуват за ДПС, защото по принцип най-много за тази партия гласуват, ДПС да промени устава си и в него да запишат никога да не влиза в коалиция с бившите комунисти. Задължително такова нещо трябва да бъде записано. Защото те са там изселени от тези, с които господин Местан се целува на Орлов мост. Това не трябва да се случва повече. А иначе много от тях гласуват и за нас. Ние искаме те да бъдат мост между България и Турция. Роднините им тук и там да пътуват. Сега им направихме проходи. Пътува се бързо, лесно. Марица ще стане готова до година със сигурност, ако ГЕРБ е на власт. Си ходят за един час до Турция. Те ще идват тук,
те ще бъдат мост на приятелство, няма да бъдат разделени. Ясно съм. Точно е ясно. Чакаме ДПС да се промени към добро, защото сега са лоши. Искаме за селфи. Дай селфи. Дай селфи.